В днешното видео ще продължим с разглеждането на линейни уравнения. Нека да видим първо този пример. 2х плюс 3 е равно на минус 15. Как ще решим това уравнение? Сега освен коефициентът пред х, имаме и това плюс 3. Как да се отървем от него? Ами ако извадим 3, ето тук ще ни остане 0. Но понеже не можем да вадим нещо само от едната страна на уравнението, ще извадим 3 и ето тук. Колко ще получим? Да видим. Ето тук 3 минус 3 се унищожават и от лявата страна на уравнението ни остава 2 пъти х. Това ще бъде равно на минус 15 минус 3, което прави минус 18. Ето по този начин. И сега вече се връщаме към наученото в предното видео. Ще умножим двете страни на това уравнение по реципрочната стойност на коефициента пред х. Тоест по 1 върху 2. Ето тук ще направим същото. Дясната страна умножаваме по 1 втора. И сега 2 и 2 се съкръщават и ни остава 1. От лявата страна на уравнението имаме х и това е равно на колко? Може да съкратим минус 18 на 2 и ще получим минус 9. Значи х е равно на минус 9. Нека да направим проверка, като заместим в оригиналното уравнение, за да видим дали ще се получи равенството. Записваме 2 по минус 9 плюс 3 е равно на минус 15. Така ли е? 2 по минус 9 прави минус 18. Минус 18 плюс 3 е равно точно на минус 15. Значи стойността, която намерихме за х, е вярна. Нека да продължим с още един пример. Да кажем, че имаме минус 1 втора по х плюс 3 четвърти и това е равно на 5 шести. Ето така. Ще се опитаме да решим точно по начина, по който решихме и предният пример. За да се отървем от това 3 четвърти, ще го извадим от двете страни и ще запишете така. Минус 3 четвърти минус 1 втора х плюс 3 четвърти е равно на 5 шести минус 3 четвърти. Ето така, тези двете тук се унищожават и от лявата страна ни остава следното. Минус 1 втора по х е равно на... Тук трябва да извършим изваждането на обикновени дроби. Най-малкото общо кратно на 6 и 4 е 12 и тук ще трябва да умножим по 2, а тук ще трябва да умножим по 3. Да видим какво се получава. Имаме 5 по 2, което е 10. След това имаме минус 3 по 3, което е 9. В знаменателя имаме 12. И ето сега получаваме, че минус 1 втора по х е равно на 1 12. Ще умножим двете страни на това уравнение по реципрочната стойност на коефициента пред х. Тоест, ето тук ще умножим по минус 2, ето така, и тази страна също ще умножим по минус 2. Какво да направим? Ето тук минус 2 и минус 2 се съкръщават, от лявата страна на уравнението ни остава х. Отясно ще имаме следното. Ето тук може да разделим 12 на минус 2, тук ще получим 1, а в знаменателя ще имаме минус 6. Значи, получаваме, че х е равно на 1 върху минус 6, или още казано минус 1 шеста. Сега да направим и проверката. Приписвам оригиналното условие, минус 1 втора по х, което в случая е минус 1 шеста. Ето така. Плюс 3 четвърти е равно на 5 шести. Дали това е така? Ще запиша ето тук. Тук получаваме минус по минус е плюс. В числителя ще имаме 1, а в знаменателя 2 по 6 прави 12. След това ще прибавим 3 четвърти. И това ще бъде равно на 5 шести. Да видим
За да направим това събиране, трябва да приведем под общ знаменател, който е 12. И получаваме, че 1 плюс, тук имаме умножение с 3, 3 по 3 прави 9. Значи 1 плюс 9 върху 12 е равно на 5 шести. Или още казано, 10 12 е равно на 5 шести. Ами разбира се, че това е така. Когато разделим на 2, в числителят ще получим 5, а в знаменателят 6. 5 шести е равно на 5 шести.